Всяко. Как се движиш? Нали покажи после това как се казва? Това е Малчо. Ето там. Това е Малчо. Както виждате, това е нашия приятел. От дружеството от... Питай. С това ще го покажеш. Кажи, кое е дружеството? Това е дружеството, германо-българското дружество, което се финансира от германци. Престани бе! Какво се занимавате? Ами, храним кучетата, гледаме ги, поим ги, предимно се грижим за тях. Колкото е обърната. Много хубаво. Да. С ръчен труд, но са хубави. Бих казал. Малко тежички бяха докато ги носих, но няма проблеми. Това е Симба, моята приятелка. Това е Ляп. Това е Колко, това е моя любимец. Дали Палчо? Дали Душичка? Добре. Това там е Пиночка, понеже е смеска от коли и още нещо, но не мога да се сетя какво е. И няма значение. Да излезем навънка. Ами да. Това е хиена, тя е от семейство хиени. Явно има нещо хиенско в нея. Значи, това е приютът от вън. Това са външните кучета. Значи това е Трики, Пупи, Тони, Дебелунка и там други. Да. Това е Трънчо, той е малко по-оказанен, но добър по душа. Да, ето видите какъв красавец съм, какъв красавец. А това куче? Това е Тамара, тя е много стара и вече не може би иска вече някой да осиновява, да се грижи за нея. Тези тука? Значи това там на палета, дето е легнало. На палета, дето е легнало тука. Виж, насам. Значи това тук долу на палета, дето е легнало. Това е Джони. Той е един от старите тук в приюта. Или от най-старите в приюта. Но иначе голям добряга. Добре вътре. Пустим ги Мила, Галя. Добре, заповядайте. Джони. Това е Джони. Моя приятел, стар приятел. Нали Джони? Или приятел? Това е Чера. Тя много прилича на една от синтетичните. Това е кълпазанка. Това е кълпазанка, която се драка с другите, но добри душици. Очички!
Това е двора на... така наречена двора на Жени. Това е Рита, така наречената Злоба. Това е Кангава, така наречената, дето виждате, той обича да се гледа. Той много обича да се гледа, нали, кангалче. И обича да играе. От време на време е кълпазани, но няма проблеми. Питче. Да. На колко години е? Ами на около 2 години. Грубо казано на около 2 години, 2 години и половина. Младичък. Това е много хубаво. Това е Кандела, кучето с късмет. Оставиха го тук в приюта с бележки с пожелания за късмет. Това е добър ман, но добър по душа, това го нарекахме Добри. Това са стари телевизор, чифти и телевизор. Да, както и да е. Това е един стар човечец, така наречения рекчет, кавказка. А това е една бегалка, която наскоро почна да бяга от двора си. Това е нашия приятел. Това са нашите мълчугани. Мълчугани, Тони, Белушка и там други. Това е Клара. Значи това са платчета от касева чешма. Джинка. Ето тази тук е Джинка. Тази бялата е Бебо. Това е Богърт. И безлъстичка. Миша. Мишката. Иванчо и Иванка. Те са две деца на така наречена куче Иванка, което беше тук, но се не вижда. Това е Бобо. Най-големия пъзъл тук. Асенчо. Ето тук Асенчо. Асенчо, как си, приятели? Добре си. Това е всичко за днеска. Гледайте ни и утре и от други ден. Вече може да има повече репортажи. Благодаря ви.